Уважаеми зрители, вие сте със седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV. В периода от 4 до 10 август развитието на земеделските култури ще протича при горещо време и дефицит на почвена влага. На места в полските райони се прогнозират максимални температури до 40 градуса, които ще причинят топлинен стрес и ще имат негативно влияние върху физиологичните процеси при културите. Прогнозираните валежи през първата половина от периода няма да имат стопанско значение. Остава вероятността за градушки и нанасяне на щети по земеделските култури, както и повишена вероятност от възникване на пожари на полето и в горите. При царавицата, в зависимост от раннозрелостта на хибридите, ще се наблюдават различни фази. Формиране на зърното, млечна зрелост и восъчна зрелост. При слънчогледа ще протича наливане на семената и фаза озряване. В средата на периода в западната половина от страната се очакват краткотрайно понижение и нормализиране на температурите и по-подходящи условия за провеждане на растителнозащитни пръскания на зеленчуковите култури и трайните насаждения. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV. Останете с нас!